както казвах, това почна ли бе? Аха, да, почна. Както казвах, трябва е така, някакси, нали, да се слага това фанитена и после трябва да се размажи и ще стане много хубаво. Чай, ти ми стръпна крака. Така. И ще стана е така. В смисъл, къде светлината е така, някакси. И да. Ама, нали, без да слагате отгорите. Така, всякакво ще си слагам. Аха, спиралата. Аз не съм именно много баравей. И за това. Без това не е много.